И здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Габи Гейм и днес ще играем на Skywars. Така че, да. На някое време може да се чувам доста тихичко, но съжалявам за това. И нека да скачам. Да. Това е кутия пълна стаи. Омага, по радиото дава тази песен сега. Ramen epi. Oh my god. Off. Me. Gina epi. Yeah. Така. То пада. Не пада. Що? 100 плеща, бе, 100. Не. Стига, бе, изхъбих си всички топки. Шит, къде е то мухло? Ето те, мухло. Готов си. И ти ли искаш да паднеш, приятел? Тук къде се е фанал да го... Къде си, бе? Кой го за... Така сега имаме една идея. Да щупим блокчето под него. Така. Мисля, че умря. А не, жив е. Ето тук е. Дами и господа. Не. Падаш. Вече наистина падаш. Масно. На много малко. Мисля, че да, ето убихме го. Трябва да се регенерира. Той ми се правеше на голямото. Ма той ще ме убие. Аз го бих с кирка нечист. Не бе, какво бе, защо? Не гърми, иначе ще те убия. Чули бе, няма да гърмиш, иначе ще те убия. Така. Тук ще го пазим малко. Да не го бутна мухлото. Мишката ми. Чакайте. Не. Вау, защо строим там, като има пътче? Логика. Аз не го ударих. Защо не те ударих? Защо ми лага дълго? Чайте, сега ще намаля джамповете. Точно за това ми лага като... Да. Абе, хайде. Виж, че така спешно. Така. Не такъв. Такъв. Краш? Не. Фак, ще ми. Така ще направим едно. Добра. Не, така. Не, умирам. Това беше яко, да.
Еми да, ще направя още една игра. Още една, след тая още една ще направя да, и всъщност ще спирам скрипчето. И да. Надявам се да чувам добре. Ще изгледам клипчето. После. Знаете. Айде бе, тук скоро. Още един да влезне и да стане след 2 секунди. Да. Никой не изключи. Никой. Не. И да, чупиме Голстона. Ами. Взимаме така най-важните. Преди чупех честовете. Да. И така си ги взимате. Нямам взимате, така че няма ми трябва излишни работи като дърво. Нещо τόσο. Дето сега ще... така се прави. Като пъра. Сега тук няма парадзум, защото не ще мога, ама просто, да. Така, тук идваме. Така, защо? Нещо спринта ми... Като си имам нефто, не мога да си пускам спринта и... вече тук ще трябва го... Не, няма да го пускам, ще тръгнем 5. Така... тук ще го пуснем вече. Не го можах да го... Защо бе? Защо не можах да спринтна? Сега бе. Ето спринтвам в момента. Но не знам. Еми, ще изиграя още една игра. След като изиграя още една игра, ще спирам с клипа. И скачам. И да, вземем си това кипче. И почваме. Така. Тук чупиме това. Да. Тук. Enter първо имаме. Чакайте се. Да се чувам по-добре. Така по средата има дърво, но... по средата, ако отида, може е рисковано да умра, май ще отида, защото... тук има дърво, yes. Там има по-хубаво дърво, защото това май е слаб. Не съм единствено, 100% не съм единствената с... защо само тук има... така... добре, нищо полезно. Освен това, че... да. Не сме фали, едва ли ще подейства. Но ще подейства. Що пък? Да, тук има някакъв, който ще бути. Майде си. Цигани. Това смятам да е за епизода. Не, ще изкара още една игричка. Да, нека скочим. Така. И да. Да почне клип. Да, да почне Skywars още двама. 12:36 е, да ми е 12:30. Има хора, това е нещо ново. Да. Това не е. Скоро взех хопата. Добре, определям. Това ще ми трябва. 100% ще ми трябва. Да, така. Айде бе. Какво направи? Така ще го направя. Така ще го сложим тук.